Цеце, кажи защо ме мразиш. Дай ми една причина, бе. Кажи защо го направи. И тя не ти е дала отговор. Не ми е дала никога отговор, бе, човек. Ти мисли говоря с нея. Мислиш ли, че и съм искал при мисля да се смея, да се забавлявам, да се смея. Маверик беше този човек, който ми даде информацията за теб. Маверик ми каза за бай Иван, че дъщеря му е при него в Швеция, че е била бивша наркоманка. Маверик ми го каза като отие при Деница, аз няма да излъжа. Маверик беше, който си даде приятелката Мариана Димитрова да ходи. Ай, човек, като нищо не знаеш, аз никой няма да тръгна срещу майка. Ако си прав, защото Маверик говори срещу тебе пред нея. Ако си прав, Маверик прави всичките интриги. С каква цел, това нямам представа. Аз ще ти го кажа, моето момче. Аз ще ти кажа как започна моето всичко. Има едно момче, Антонио Бандерас. Нали го знаеш Антонио Бандерас? Дето правихме халата. Нали си ме виждал, когато правихме шоу с Антонио Бандерас? Правихме шоу. Не знам кой е Антонио Бандерас. Бего. Той е купанар от Разград. И с майка ти, виж откъде започна нещо. И аз поне има тровиха тук, дъртак, мартак ме обиждаха и с майка ти бяхме приятели така. Нали? И приятели бяхме, даже ми беше в приятели, писали сме си в месенджер, така, Пламене, ще дойдеш ли при мен, ще донесеш ли буза. Аз ще ти кажа, защото ти си много не те манипулирам, да го знаеш. И един път тя написа, Пламене, много поздрави на Галя. И аз и написах на лично, викам Цеце, не да казваш, викам името, викам на Галя е моето име, викам, защото тук са троеме, викам тук с една група хора. И тя вика, окей, вика, няма. След това влезахме, взехме, нали, да говорим и за Русия. Там, че аз съм, нали, обичам Русия. И бай Иван се нервира. Той много и действа зле на майка ти, бай Иван, да го знаеш. И мина всичко окей, и тя пак продължава, викам, добре, Цеце, не го прави да му еба майката, викам, за кого го правиш? Видяхме се пред посолството, тя каза, вика, окей, вика, няма Пламене, вика, няма повече да го направим, всичко беше за шоу. Един ден в моя лайф, аз тръгна да продавам тук, аз продавам, се занимавам с българска стока. Нали ме слушаше, Ларионе? Слушам те. Така. И един ден бай Иван ми се обажда и ми вика да ми донесеш един стек боза. И аз викам, окей, виж откъде започва. Аз няма да го обиждам момчето. Той не ме обидел. Опита се в началото, нали, да тръгне лошо, няма и да те заглушавам. Благодаря ти, че поне не си като останалите, нали, да... Аз мога да изслушам, аз слушам различните гледни точки и давам мой собствен извод. И какво става, Ларионе? Идва в един такъв момент, в който бай Иван ми се обажда, нали, втория мъж на майка ти, приятел е, той не е мъж, и вика, Дантес, донеси ми, вика, стек с боза. И аз поне живея тук на 4-5 км от тях. Викам, окей, обаче аз съм в Упсала, а Упсала е далеко. Обаче като погледнах стека с боза, срока свършвам след 4 дена. Той ми иска един стек. Една бутилка е 1 литър. И аз викам, този човек 9 дена, викам да изпи, викам,